България се гордее с хора като него. Напуснали страната рано, превърнали се в милионери в чужбина и раздаващи крупни дарения при всяко свое връщане у дома. Историята на подобни хора кара сънародниците им да вярват в честното забогатяване, в това, че българите могат да бъдат значими и признати по света, че в подпомагането на добри каузи вярват не само даряващите левчета с СМС-и. Българите като Игнат Канев не са повече от няколко по света. Връщат се рядко, просълзяват се, посещавайки родното си място, срещат се не с политици и бизнес партньори, а с тези, които ще получат поредното дарение, в случая Русенския университет. Едно от първите неща, които направихте, да отидете да видите родното си село и моите хора ги наричате, роднините ви там. Как са вашите хора? Добре ли живеят в България или не? Те живеят по-добре от мен. Защо? Понеже имат по-малко грижи от ние, колкото мен. Какви са разликите между това, което помните от преди 10 години и това, което виждате сега? Виждам, че много народ си по улиците тук, много коли имат и вашия стопански живот не го знае доста добре, но това, което виждам, съм доволен. Харесва ви? Харесва ми България, винаги ми е харесвала. Каквато и да бъде, ми харесва България много. Защо? Понеже тук е роден край, той не можеш да си го избегнеш. Ако някой ви каже, че не си обича родния край или каквото да каже, не му вярвайте, понеже чувствата, които човек има за родния си край, не може никой чужденец да ти разбере. Или даже и хора, които тук живеят, моите хора, българите, роднини, те не знаят как моите чувства. Много си уважавам моя народ, много си уважавам България и винаги съм стремил се да някак си да се чувствам, че съм част от България. Минали са 71 години, откакто Игнат Канев е напуснал България. Още нямал навършени 15, когато пристигнал в Германия без пари и без да знае друг език, освен български. Сам тръгнах с няколко други момчета, които бяха отидем при един българин от Драганово Горно Ряховско да работи по селско стопанство. Човека ме поправил, помня се, като каза на баща ми, ще направя твоето момче човек, ще го направя, каза, ще го ще пратим на училище, ще го научим нещо на занаят. Те не можаха да ме научат нито едното, нито другото, но това природно, което си го имаше най-добре. Няколко години по-късно Канев заминава за Канада, където отново се оказва в ролята на чужденецът, който не говори подходящия език. Ако тогава младият Канев е имал пари за билет до България, щял да се върне у нас и вероятно никога нямаше да постигне това, което има сега. Компания печелища $250 милиона годишно. Богатите българи винаги твърдят, че не са богати. Затова е много трудно да им се зададе въпроса как са спечелили първия милион. Кажете ми, моля ви, вие как спечелихте първия си милион? Едно време, като си казваха, да имам $5000, се чувствам като 5 милионера. То ти работи не се мислят, знаете, като работиш, понеже никога не съм спрял да мисля, колко пари имам. Нали? И все пак сега, като връщате назад, как спечелихте първия милион? Ами с труд. Само с труд се печели, постоянство и честност към гражданите, към клиента. Това е най-важното да знаете, че винаги ще мислиш, че това е последния клиент имаш. Нали? И като помниш това, да уважаваш клиента си, като че ли е последния, аз помня една година строих само една къща, следващо 2 къщи, след това 7 къщи и след това 56-та година строих 27 къщи. Нали? Но за да ми отговоря лично въпроса, който се труди и постоянства, може да постигне каквото желае. Българите няма да ви повярват на това. Защо? Ами защото те непрекъснато се трудят и постоянстват, но продължават да бъдат бедни. Не, ама защо имаме добри музиканти? Не знам. Понеже са талантливи. Така са и търговците. Така са и бизнесмените. Всеки човек е годен за някоя работа, нали? Аз мога да ви кажа, че аз мисля, че съм добър бизнесмен, нали? И друг е добър музикантен. От мен може да праш музикантен да ми дадеш 10 караги. Ама той, което върша аз, мога да го върша добре. Бихте ли посъветвал младите българи да напуснат страната, да направят това, което вие сте направил? Не, аз бих препоръчал да живеят там, където им харесва. Поне днеска света е малък, нали?
с електрониката, особено днес, не се чувстваш и на екрана се виждаш. И така че днеска вече съвсем не са години като ние, дето аз минах през оня път. Било е по-тежко да си емигрант тогава, отколкото сега? Абсолютно. Сега всичките емигранти знаят английски. Тия, които идват при нас, нали? Те всички знаят английски, те веднага работа, как им помогнат да ги настаним на работа, те работят си и то много отговорна работа работят, нали? Хрумвало ли ви е да правите бизнес в България с българи? Това е интересен въпрос, понеже в 2000-та година, 1909 година, след промяната в България, аз изпратих $60 000 в България и банката фалира. Защо сте ги изпратил? Помислех, че да работя в България, да дойда да купя имоти, да строя нещо. Добре, банката фалира и това ми беше добър урок. Баща ми на време казваше, не дей да работиш повече, по-далеко от половин час от бюрото си, от офиса си. Това ли е вашето обяснение, че се е провалил бизнеса, защото просто България е далече, а не защото в България бизнес не се прави по Понеже добър бях начин? далеко от България и не знаех къде да ги инвестирам парите си. Ще правите ли нови опити за бизнес в България или не? Не. Няма да правя нови инвестиции в България, ще правя само благотворителни инвестиции в България в бъдеще. А това защо го правите? Обикновено богатите хора пазят парите си за себе си. Вие защо ги раздавате? Аз не знам какво правят богати хора в България, но в Канада богатите хора дават огромни пари. Понеже никой не може да ги вземе със себе си долу. Нали? При нас държавата дава възможност да дадеш. Дава ти добър импулс да дадеш, понеже първо си ги удържиш от данъците, нали? Като разход. И второ, разбира се, голям престиж да дадеш и голямо удоволствие, то с който дава. Канев е известен и с това, че в Канада не е върнал нито един българин, потърсил го за помощ. Като ми се замоли българинска работа и аз се обаждам, зависи от неговата професия, и се обаждам на хора, приятели. Иги, нямам работа или не ми е нужен работник. Рекал, слушай, инженер, какъвто да бъде, вземи го 1 месец. Пробвай го. Ако не ти си доволен, аз ще му платя заплатата. И на никого не съм плащал заплатата до сега. За колко човека сте го правил това? Може би 700 души. И повече. Пак ще ви... Това последните 20 години, разбира се. Защо го правите? Понеже е българин. Защо им направих църква, не на българите там, нали? Понеже да българите има къде да събираме, къде да общуваме, къде да разменяме мнения, нали? Да си помагаме един друг, нали? Да това сме хора, нали? Дошъл в Канада, нали? Той трябва помощ. Докато има нужда за помощ. След това пак той помага на други хора. Хората благодарни ли са? Разбира се. И да не ми кажат, аз знам, че са благодарни. Понеже аз знам, аз как се чувствам на мене, който да прави помощ. Ако, например, в тази институция тук в бъдеще нещо направим, ще не го правя за нищо друго, освен да се знае в България, че Игнат Канев е от този край. Искате хората да се гордеят с вас? Искам хората да знаят, че са имали един българин напуснал родния си край и не е забравил родния си край.